финалните текстове са готови в момента, така че смятаме, че живот и здраве ще имаме, надяваме се, напълно авторизирано коалиционно споразумение утре до края на деня, нали така? Това означава ли, госпожо Нинова, че вие ще свикате заседание на Националния съвет и че утре ще имате окончателен мандат в него, за да подпишете? Вече го направихме, утре в 1 часа присъствено заседание на Националния съвет на БСП. Вие ли поискахте тази среща на лидерско ниво? Вие ли имахте някакви забележки? Общо се организирахме да имаме среща по финално изчистване на всички забележки по текстовете. Само да кажем, това, което въведохме като така коалиционна култура, е комуникацията да е непрекъсната. Не правиме специални срещи само за едно или друго, просто днеска се събрахме заедно, за да изчистиме последните текстове по законодателната програма, но хубавото в този формат на коалиционните партньори е, че комуникацията тече непрекъснато, ние ще се координираме от тук нататък много тясно, за да имаме едно работещо правителство.